Айде, разкажи ми сега нещо за Камен бряг. Тук е било румънско. И 40-та година румънците ги взимат, стеглят ги в Румъния, докарват българите от Румъния тук. Крайовския договор. Така? И имаше много хора. Кооперация имаше всичко, обаче сега стана 60 жители. И тук от 50 на 100 от къщите ги изкупя софиянци. И стана през лятото Софийско село. Има ли много застрояване? Има. Тук към края, към Яйлата. Яйлата ходила ли? Не съм. Яйлата сега в момента има там, реставрират, разкопки, има и там. Има хора работят. Кой е така? Сега хора, село без хора. Успяваш ли да живееш тук с градинката и с пенсийката си, предполагаме, малка? Успяваш да се справиш? Пенсийката е по 300 лева. Аз съм работил в геоложка от 52 до 90-та. Сел геоложка. Ходя 2 години само в Либия. Ходя там, сондираме за нефт при Кадафито. От 90-та година съм пенсионер. Ясно. На 55 години излязох на пенсия. Сега търкалям с пенсия. Има ли други млади хора тук или само възрастни? От мен има 2-3 с 2-3 години по-малко. А туристи идват през лятото? Туристи има. Нали така 50% от селото са софиянци, закупени къщи. Тук идват през лятото. И сега в момента аз поддържам една къща тук на един софиянци. И те са тук в момента и сега се отиват. Поддържаш, ама как я поддържаш? Какво правиш? Градината поддържам. Градината. Ясно. Те плащат ли ти нещо за това? Не плащат. Добре. Я кажи сега каква е тази ракия, дето си ме почерпил. Сливова ракия. Сливова, домашна. Домашна. Супер. Много е вкусно да ти кажа. Тук имаме казанче, обаче го крада. Ти няма ли да ми направиш компания? С ракия? Аз си вземах полагаемото. Взе си полагаемото. Има една чаша мляко да ти го налия с варено. Не, благодаря ти. Да си жив и здрав за твое здраве. Козе мляко.